Предстоящият Международен ден на архивите, 9 юни, бе повод служителите в Държавен архив Ямбол да подготвят ден на отворените врати. Един ден, който се отбелязва сравнително отскоро, с решение на Генералната асамблея на Международния архивен съвет. От 2008 година отбелязваме този ден. Защо точно 9 юни? Защото на 9 юни 1948 година е взето решение за създаването на Международния съвет на архивите под егидата на ЮНЕСКО. Повода е това. Надявам се да имаме и други поводи, например за празника на българските архивисти, също подготвяме едно второ издание на Деня за отворените врати и да продължаваме така с тази традиция. Ученици от гимназия Васил Левски бяха първите посетители на архива. Някои от учениците влязоха за първи път в сградата. Най-голям, съвсем обяснимо, бе интересът към кинопрожекциите в импровизирания киносалон. На стария прожекционен апарат Украина се завъртяха някои от лентите, снимани преди много години от екипа на любителския киноклуб в Ямбол, като документалния филм за разкопките в археологическия резерват Кабиле или празничната първомайска манифестация в Ямбол през 1959 година. Какво ново в попълненията като архив, като архивни единици при вас? Нови постъпления. Доктор Иван Славов, дългогодишният директор на Държавен архив Ямбол и всъщност създателя на архива, предаде личния си фонд. В момента го обработват колегите. Така интерес представлява, че документи, предадени от Иванка Сиромахова, дъщерята на доктор Петко Момчилов. Както знаем, една много спорна личност за Ямболи. Тя предаде доста документи, свързани с баща й